Обяд, който ще ви помогне с подуването на стомаха. Тук има бяла риба, като тук съм избрал пастърва, няма значение каква е. Идеята е, че рибата се освоява изключително лесно от организма. Единствено не включвайте, поне за момента, ако имате подувания, скумрия или сьомга. Просто това са малко по-тежки риби, понеже са малко по-мазни и биха се освоили малко по-бавно, което не е нашата цел. След това съм добавил сладък картоф, като това е един от най-лесно усвоимите въглехидрати. Тук се опитвам да не ям нишестени храни, тъй като нишестето може да подразни дебелото черво при някои хора. А когато имам подуване, се опитвам да изключа максимално всяка една храна, която би могла да навреди. Вместо сладък картоф може да използвате тиква. Накрая ананас, защото ананасът съдържа ензима бромеланин, който помага за разграждането на протеина от месото. Тук идеята ми е да имам лесно усвоим протеин, лесно усвоим въглехидрат и ако мога да помогна с нещо друго на разграждането на храната.